И какво става, хора, аз съм Краската БГ и днес отново ще снимаме пореден епизод на Clash Royale. Нека да отворим първо Free Chest-а. Не забравяйте, че в миналия клип направих клан и ако искате влизайте. Не гоня никого. И да, с нова трофея. Не виждам някакъв проблем да влезете, дори да сте първа арена. Направих си тук един нов дек и си купих принц от шопа. Да. И ето тук има едни офертички, които няма да си ги купувам, защото просто няма смисъл от всичко това. И сега нека да изиграем един батъл като за начало. И да. Така. Добре, бейби. Срещу бейби. Хайде, бейби. Хайде, един принц. Така. Хайде. Добре. Вземаме му кулата. Това не може да го спаси при никакъв случай, хора. Това просто не може да го спаси. Пускаме един гоблин барел. Окей. Не. Той да сега има еликсир, аз почти нямам. Имам 6 еликсира за сега. Майко. Не, докосна ми кулата. Беженец. Тези скелетите са безполезни. И сега някакво изважда ми Мега Найт. Не знам с какво да го спра. Но с Валкирията. Тя има много живот и спира Мега Найт. За хората, които не знаят, да го казвам. Ама балон сега с какво ще спра. Аре, тук още една атака да се направим. Тук едно скарми. И от другата страна му взех кулата. Направо просто да се предава. Няма смисъл да играе. Айде, честито. Честито за поредната ми победа. Усещам, че скоро ще станем трета арена. Не знам защо, просто ето така го усещам. Добре. Пускаме Silver Chest да се отваря и отваряме Crown Chest. 199 голд. 2 джема. Unlock на Tombstone. 11 миньона. 13 арчера. И 2 гоблин хъта. Окей. Tombstone. Ето го. Той няма го използвам в дека си. Според мен е много безполезна карта. И да. Ето, това ми е клана. Ето го и хаштага. Ако искате го напишете и влезте. Съвсем безплатно е, 0 трофей. Всичко дори не гоня. Така. Пускам един принц. В предишните епизоди много хора ми играха с принц и сега им отмъщавам нарочно. Суп. Добре. Майко. Добре. За сега сме добре. И естествено той ще пусне пребана карта Уичка. Айде, умиргай, бе. Не. Защо, бе? Така. Поне остави гоблин барела да си удара там. Добре. Сега ще му спреме с кармито. Само да видя колко минути стана. Окей.
Няма какво да защитавам бомбера, дори няма да си хвърли бомбата. Да му пусна още един принц, да го троля. Айде от мен да мине. Тук. Ех, твоята леля. Окей. Добре, това е много свиреп пуш и му взимам кулата. Аз не спирам да нападам, а той дори не се защитава горкия. Сигурно вече спря да му играе. Или разбра, че срещу мене никой не може да се справи. Суп. Дайте хора. Тауъра му стана толкова малко. Много ще садна, ако не успея да го взема. Не. Мразя да ми се сбъдват желанията. Не. Стига, бе. Добре. И така става. Важното е, че пак спечелихме коронки, което си е най-важното от всичко. И един голден чест. Вау. В момента сме 693 трофеи. До трета арена ни остават бая. Аре, ще изиграем още един батъл. Специално заради вас. Дали това ще е трета поредна победа. Все пак малко нечестно ми се вижда 5 левел е този. Нищо. Сега тук една пека. Добре. Пак му взимам кулата. Казах ли ви, че просто по-добър от мене няма. И няма и да намерите. Добре. Хайде, бейби. И тук е един принц. Докато чакаме тази. Хайде, по-бързо зареждай. Хайде. Така. Бомбера няма го защитавам. Мани. Хайде, почвам го. Смятам да му направим пуш. И ако ми пусне с карми, това ще е. Майко. Туп. Не. Не ми оцели пеката. О, някой ме гледа. Колко съм красив. Мани. Аз този го направих на гъс, бе.
Хора, разбирам да има прости хора, ама някои просто прекаляват с това. И с това приключва битката. Обичам да се смеям. И още един Silver Chest. И това беше трета поредна победа. 3 победи в един клип. И то една след друга. О, принц! Тъкмо ще си го апгрейдна малко. Да ми стане по-силен. Team BG. Аре, майнак. Аз пък аз. Не, френдли. Пускаме едно френдли. Така той прие. Да го размажеме. И пак някой ме гледа. И много хора ме гледа, бей. И съедям. Ай мире, бе. Не. Само не да гръмваш. Yes. Не ми уби почти нищо. Не. Няма нет. Не. Има нет. Не. Какво стана, бе? Добре, и така става. Дай си перфе. Пускаме всичко. Да го убием и то, че ме дразни. Бой докато мърда. Тя там мускетарката си удра. Хора, вижте. Не, бе. Добре. Вижте на колко малко му стана кулата. Слагам един принц. Не искам да го защитава. Не, бе. Как те мразя. Я коли се занимавам. Имам си гоблин барил. Сега някой. Охо. Мислих си, че ще ми пусне стрели или нещо такова. Добре. Само да напиша, че в момента снимам клип. Чакай. Опа. Мок. Добре. Малко по-дълго ще стане това видео. Много сме мазни. Не. След малко ще спирам клипа, защото да го вземем 3 крана по-бързо. Това ще бъде за този епизод. Ще ви пусна реплея в следващия епизод. И да, това е. Чао!